влиянието на спорта върху младежи с интелектуални увреждания. Спортните дейности имат трансформиращо въздействие, като допринасят не само за физическото здраве, но и за социалното, емоционалното и интелектуалното развитие. Физическо здраве и кондиция. Редовната физическа активност подпомага преодоляването на нисък мускулен тонус и координационни затруднения и допринася за намаляване на риска от затлъстяване и сърдечно-съдови заболявания. Основни ползи за физическото развитие. Спортните дейности имат съществена роля за развитието на двигателните умения, като спортове като баскетбол и плуване допринасят за усъвършенстване на фината моторика. Като по този начин се постига по-висока степен на независимост при ежедневни дейности, включително обличане и придвижване. Аеробните спортни дейности, включително бягането и футболът, имат ключова роля за поддържане на сърдечно-съдовото здраве. Тези дейности укрепват сърдечния мускул и повишават издръжливостта, което е от особено значение за хора с състояния като синдром на Даун. Освен това, дейности като силови тренировки и гимнастика допринасят за изграждането на мускулен тонус и гъвкавост, като по този начин се намаляват мускулно-скелетните нарушения и се подобряват балансът и стабилността. Развитие на социални умения. Спортът предлага уникална и структурирана среда за усвояване и практикуване на ключови социални умения, особено за хора с разстройства от аутистичния спектър (ASD). Комуникационните умения се подобряват чрез даване и получаване на инструкции. Невербалната комуникация, като разчитането на езика на тялото, става съществена част от работата в екип и помага за по-добро разбиране на социалните сигнали и извън спортната среда. Екипната работа и сътрудничеството са в основата на отборните спортове. Участниците се учат да разчитат на другите, да ценят споделените роли и да изпитват силно чувство за принадлежност, което допринася за преодоляване на социалната изолация. Самооценка и овластяване. Всяко постижение, от отбелязване на точка до овладяване на ново умение, повишава самочувствието. Преодоляването на предизвикателства изгражда лична устойчивост и измества фокуса от какво не могат към какво могат да постигнат. Емоционално и интелектуално развитие. Спортът предоставя идеална среда за учене и развитие на емоционалната регулация. Младите хора се научават да управляват както радостта от победата, така и разочарованието от загубата, изграждайки важна емоционална устойчивост. От когнитивна гледна точка, вземането на решения в реално време в спортове като баскетбол развива уменията за решаване на проблеми и стратегическо мислене. Запомнянето на правила и игрови схеми подобрява концентрацията и паметта, умения, които са от съществено значение и за академичния успех. Освен това, физическата активност е естествен начин за намаляване на стреса. Тя стимулира отделянето на ендорфини, подобрява настроението и предоставя здравословен механизъм за справяне с тревожността, като по този начин допринася значително за цялостното психично благополучие. В обобщение, спортът дава възможност на младежите с интелектуални затруднения да водят по-активен, по-самостоятелен и по-пълноценен живот. Спорт за всички. Единство за всички. Спортът е езикът на всички ни. Проект DigiLab. Присъединете се към нас.